Здравейте, приятели! Продължаваме с още гейминг тук в Next TV. Ако си спомняте, преди няколко предавания ви демонстрирах тук в предаването една много интересна игра, която се казваше Never Alone. Тя беше посветена на културата на хората, които живеят на Южния полюс, на Северния полюс, ще си извинете. Много интересна игра, с много интересни референции към културата на тези хора, но сега днес тук в Next TV ще ви представя една друга интересна игра, която е базирана на гръцката митология. Спомня си, че когато бях ученик, имаше часове, които ги скипвах, но часовете по литература, в които учихме гръцка митология, винаги присъства, защото ми беше изключително интересно. Играта, която ще ви демонстрирам днес, се казва Апотеон. Тя е една от безплатните игри в PlayStation Store за февруари месец. И подобно на God of War, но в по-минималистичен стил, разглежда гръцката митология, която е невероятно интересна, която има много наистина поле да бъде представена като една хубава, интересна игра. Това е играта, която виждате тук зад мен. Арт стилът ти е невероятен. Той представлява като миниатюри от древногръцките амфори и е играта наистина много, много интересна. Мен лично ми хареса. Нека сега да я видим в предаването и по-късно продължаваме с още гейминг. Играта Апотеон е разработена от студиото Alien Trap, в което едва двама човека са направили това невероятно заглавие. Първоначално играта е била планирана като космически екшен платформер, но както виждате, в последствие играта еволюира в този трибют към гръцката митология. Арт посоката на Апотеон е наистина уникална и е много интересно да видите игра с тези миниатюрни герои, излязли сякаш направо от амфорите. Главният герой се казва Никандрос. Той се среща с Хера, след като спасява родният си град от нашественици. Тя му възлага нелеката задача да укроти боговете на Олимп, които се отнасят към хората с ненавист и безразличие. Там нататък започват приключенията на Никандрос в царството на боговете. Геймплея на играта е в стил платформен action-adventure, но има и RPG елементи. Никандрос може да скача, да прави кълба, да се бие с оръжия и да се пази с щит. Трудността идва в контрола на прицелването, както и в понякога неадекватното захващане на героя за всякакви платформи. По принцип, когато чуя някой да казва, че дадена игра има неадекватен контрол, обикновено считам, че проблемът е по-скоро в играча, който се оплаква от своята собствена неспособност да контролира играта. В Апотеон обаче, дори когато контролирате героя добре, в някои случаи изглежда сякаш Никандрос го управлява пиян кукловод. Фигурите се кривят в неестествени позиции или хвърчат като парцалени кукли. Това е единствената ми съвсем лека забележка към тази игра. Оръжията могат да се поправят, броните да се апгрейдват, може да си говорите с много от NPC-тата и да четете информация за боговете и митологичните създания. В Олимп има всякакви местности и определено няма да ви е скучно да ги обикаляте. В играта има и VS мултиплеер режим, който може би бих демонстрирал някой път на стрим, но това далеч не е основният чар на Апотеон. Ако това заглавие ви изглежда интересно, може да го пробвате на PC или PlayStation 4. Апотеон не е толкова зрелищен екшен, колкото God of War, но определено е един забавен и приятен начин да научите или да си припомните приказната гръцка митология. Huh.